Средно училище Антим I предлага прием в профили и професии, които ще ви подготвят за успешна бъдеща кариера. Профил чужди езици е идеалният избор за тези, които искат да овладеят езика на Шекспир и езика на Гьоте. С нашите квалифицирани преподаватели и съвременни методи на обучение, учениците разширяват своите културни познания. Използваме интерактивни уроци, онлайн ресурси и мултимедийни материали, за да направим ученето ефективно и забавно. Избрах този профил, защото ми дава много възможности за бъдещо развитие. Учителите винаги ни подкрепят. Благодарение на тях сега се чувствам уверена да говоря на английски и немски език. Часовете са много интересни и разнообразни. Имаме възможност да участваме в различни езикови клубове и състезания, което прави ученето още по-забавно. Ако имате страст към науката и желаете да разберете света около нас, профил Природни науки е точно за вас. Тук учениците изследват тайните на природата чрез химия, биология, физика. Нашите лаборатории са оборудвани с всичко необходимо за практически изследвания и експерименти. Харесвам профил Природни науки, защото ми дава възможността да участвам в много интересни проекти и експерименти. Научавам толкова много за света около нас и това ме мотивира да продължа да изследвам и да се развивам в тази област. Лабораториите са страхотни и ни дава възможност да работим с истинско научно оборудване. Това прави ученето по-реално и вълнуващо. За тези, които имат интерес към кулинарното изкуство и обслужването, предлагаме професия ресторантьор. Тук учениците се учат на всичко, от подготовката на храната до управлението на ресторант. Обучението включва практически занимания и стажове, които подготвят бъдещите ресторантьори за успешна кариера в кулинарната индустрия. Обичам да готвя и тази професия ми дава възможността да развивам своите умения и да се подготвя за бъдеща кариера. Имаме практически уроци, където готвим и сервираме, което е много полезно и забавно. Освен готвенето, научаваме и как да управляваме ресторант, как да работим в екип и как да предоставяме отлично обслужване на клиентите. Тези умения са безценни за моето бъдеще. Новата професия в нашия прием е организатор интернет приложения. Учениците придобиват знания и умения в областта на уеб дизайна, програмирането и разработката на интернет приложения. Умения, които са високо ценени и отварят множество врати за кариерен растеж и развитие в този динамичен свят на технологиите. Избирам тази професия, защото ми харесва да работя с технологии и да създавам нови неща, които хората ще използват всеки ден. Учи се програмиране, създаване на уебсайтове и приложения, което е много интересно. Практическите проекти са най-доброто нещо в тази професия. Работи по реални задачи и това ще ни подготви за истинската работа в IT сектора. Ако искате да бъдете част от нашето училище и да получите образование, което отговаря на вашите интереси и амбиции, заповядайте при нас. Очакваме ви!